Правителството на ГЕРБ е отговорно за това, което се случва в системата на висшето образование. За това, че бяха веднъж увеличени таксите, втори път се предлага увеличение, същевременно липсва механизъм, компенсаторен механизъм, който да смекчи финансовия удар към студентите. Това правителство на практика не компенсира тези по-високи такси, то принуди висшите училища да увеличават таксите, защото когато ти намалиш финансирането от държавата към висшите училища, получава се едно недофинансиране и на практика висшите училища са принудени да увеличат таксите, за да попълнят това недофинансиране. И всъщност това е прехвърляне на отговорностите от държавата към висшите училища, а те пък от своя страна финансова тежест към студентите. Когато няма реформа, че всеки се опитва да скълъпи нещо на парче, само че не мисля, че това би довело до едно съвременно образование или до конкурентна способност, или до иновации, или до наука, която да отговаря на потребностите на бизнеса. Не мисля, че в солидарното общество, в което би трябвало да живеем, трябва, когато има проблем, да го прехвърляш на слабата страна. Ние предлагаме първо да бъдат замразени всички предложения за увеличаване на таксите. Всички предложения, които са постъпили от висшите училища в Министерството на образованието, младежта и науката, да бъдат спрени, докато не се реши за какво увеличение става въпрос, за какво ще се ползват парите, колко пари ще се съберат. И второ, ние призоваваме да бъде организирана спешна среща в Министерството на образованието, младежта и науката между министъра на образованието и науката, между ректорите на висшите училища и, разбира се, студентите, в които да стане ясно какво се случва, защото това е поредната бомба, която се залага за следващата учебна година и въобще за следващото управление.